Вие сте с борсовата информация по AgroTV. Аз съм Десислав Григоров. Здравейте! При днешната предборсова търговия в Чикаго царевицата е на зелено, докато останалите контракти са на червено. Юлският над пшеницата е на минус 7 цента и над четвърт до 654,75 за бушел, а царевицата от същия контракт поскъпва с 9 цента до 557,25. Цената на овеса се покачва с 23 цента и една четвърт до 402,5 долара, а оризът се продава за $18.27 за 50 кг. До 12.30 часа българско време соята от юлския контракт загуби 9 цента до $15.38 за бушел, а цената на соевото масло се покачи с 1,56 цента до 68,58 цента за фунт. Соевото брашно остана без промяна на цена от 417,90 за 1 тон. В Париж търговията се развива в отрицателна посока за всички основни контракти. Септемврийските фьючерси на царевицата загубиха 1 евро до 232,25 евро за тон, а августовската царевица е надолу с 25 цента до 228 евро за тон. Цената на рапицата се понижи с 1 евро и 75 цента до 446,25 за тон. На селскостопанската борса в Ешборн 1 тон обезмаслено сухо мляко от юлските доставки се предлага за 2350 евро. Маслото се продава за 4550 евро за тон, а цената на 100 кг ноемврийски картофи за преработка продължава да не мърда от нивото 23 евро и половина. Цените на петрола продължават да се движат нагоре. До 12.30 българско време американският суров нефт поскъпна с 38 цента до 72,17 долара за барел, а сортът Brent се продаваше за 76,95 долара, отчитайки плюс 30 цента. По обяд природният газ на нидерландската виртуална борса TTF струваше 32,96 евро за мегаватт час, губейки 1 евро и 41 цента. Такава беше борсовата информация. Останете с програмата на AgroTV.